Здрасте. Hey!
Bravo,
Толкова исках. Делегата. Делегата. Прибираш второто по време, прибираш половината топки. Кой ще ги събира тия топки сега? Делегата, бе, човек. Той ми го каза това нещо. Аз съм... Слушаш ли сега какво ти казвам? Да, абсолютно. Разбрахте. Кажи на Митко и на малкия половината топки да ги преберат, Чанчев ма направи на... Половината. Да остават 4 топки в игра. Тия, които са отвънка. Да,
Да, да, да. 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 Да, да.
Не вот, я могу не увидеть.
Гол! Гол! Аз ти казах, че е гол, бе! Бех сигурен! Да, да. Васко. Браво, Иване! Не съм излизал и сега на такова едно такъв. Мога да бъде. Не мога да бъде преди мач. Ще направя гладко на другия ден съм. Come on.
Браво!
Е, гонете до края на учета. Е, как за сега, бе, брат? Имаш ли? Ajde! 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 Aj
Вътрешен правилник. Това е времено от колко това? Времено е. Много е време, защото вече не имат какво. Да, на скамейката. Оу, картон. Това, брат, че краще е влезно.
Това трябваше влезе. Вършва мача, бе. Браво, Ники! Нищо! Дай, Ники, дай, дай! Добре, аре, бе, човек! Аре, дай, дай, дай! Давай, играй! Давай, давай!
Треба напред. Thank you.
Това е пълен чидър, то това не е за дъжд. Проблема по идва, няма и това е да ме спаси. Абе, духа го натам, ама мога ми хвана и тук. Силно прибирам всичко. Приключвам. Коя минута е? Може ще представя.
А? И трябва да е пощално. И трябва да е пощално на време още. 10 минути. 10 минути. Не искам, не искам. Взимай, имам усилен. Дано само ни засегне леко. Супер, ласи. Дай, дай! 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 Абе, пусти! Но пусти на то, няма никой до него, бе, то лупе! Браво, Гоши, дай! Браво, Гошо! Браво, Гоше! Бия, бий се сам. Сам на гърби, сам. Сам на гърби. Дайде, дайде. Целият отбор не мога да го миеш. Нема да мине целият отбор, ще му е сложно малко. Алко ще му е сложно. Кой, Васко, кой смени, бе? Сигурно не знам, а кой е? Хвалев ли? Ай, Оле, ще лежи! Той ще свири тук толкова, у него нема никой, той му свири толкова. Почивка за това. Реби сокове, той няма никой около него. Само тук, бе! Как се спил тази бира, брат? Станала е. Аз си момента. Ти влизат? Е, ти влизат ми така и? Мрад, май се качва. Телката. Телката влиза. Това ние правиме едниски. Ей, иди, иди. Слушай. Правим и знаме. Саша, нещо някой знаеш. Ай, Гоша. Ако е Марти за крило и също така се пеки върна. Гоша да сме не това. Не, брак, Гоша излезна, бе. Гоша, Гоша. Не за... Ей, го дел пътам, Гоша. Гоша си излезна. Сашо не знам. Да, не знам. Добре, нашата разбира не е много лоша. Трябва да пред хората на това. Наши не е Няма ми навали тук, момчета. Спокойно. Да се дни не ми дай място, къде се навър. Чао, че стави да снимам. А? Не бе, не си. Още един гол е... Браво! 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 Пускай е така! Е, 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 е! Добре, Павле, така, само така! Е, Гоше, не тигай малко! Оба, я ти. Не, я се кращам. Ego tuko, ego tuko. Daj sam ito. Ego me, ego me. Ego me. Ego me, petko. Bravo. Jedno. Bravo. Ej, da, daj še dobro naš grun. Ego, evo, ono. Ego, evo, ono. Ego, evo, ono. Ego, evo, ono. Не мога да ходя към вали град. Бата, все ще ти дърпа да се спрашва. Айде, дано. Да? Дано. Е, ик. Се покарай, не. Покарвай пак. Би хорния ден на ЦСКА, бе. С кой ги гледа долу? С Базел. Колко завършим? 1-0 бихме. Първият мърт. Кой? Да. Втория? Е, втория ще е много трудно. Само той ли останете сега? Не, и Лудогорец. Лудогорец са жили, нали, играха? Какви играха там някакви? От Фиджи.
С някакви латвийци играх. 1-0 бих в Разград. Ама между другото, от Том си играва. Да, сега е не, е мокър, малко е запишно. Не, малко е мокър, че го вече. Според мен е вече от Том. Мите е назад. Да, сега си много край, че си едно майка. Браво. Момче, такви кавалери сте, момичето го оставихте да го вали. А, тя не иска. Той е свалял от мъжки отбор, колко знам. То му е пак да е юношка, а? Ето 15-ка, в първи отбор не свален. Да, и седмицата си. Е, защото те му изменили мачо от Орде в Бетлига, играт само в Европа. Как? Да. Ето, браво, Дмитър! Това е лошо мъжено. Да, много е. Лявайте се, търкалете! Като футбол не мога да търкалете. Еш пата, за това пай се! Той ще се взе отлично. Тъпи. Рем не упорва. Ти от първи отбор, колко българи играят в ЦСКА-то? Е, вече е доста. Кои са ти е доста? Колко са доста? Е, Петров, Стоицанта, е Симов може да играе. Може, може, да, може. Йо, йо, йо. Кво има двама човека, има къде играят и другите резерви? Та бъде. Браво, Марти! Ей, ти играй, ти отвърши хората. Айде! Нали са от София и тебе? Само чето от София, ти сигурно не си от София. Ето нас не е казал те. Не, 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 Ай, Руско! Ей! Сам! Много ми е интересно от тия бияци по стадионите, сигурно дома жените ги бият. Е, таки викат от теб по стадионите, долу са правят на мъжа, иначе дома... Момчето каза, е така каза, е така каза. Не, така каза, не, е така. А не, бе, чуй, така. Виж тогава, по-честно ще ви говори на сета...
Ай ми так! Рамите, армите! Добре, папкаш, като те гледа. Браво, Викторе! Е, на първи се гра, и тук ще назови, той ми стои да ги назад. Да, да, да. Той е бързен за това. Какво каза? Не, не си чай, не си. Как се ебава по конши? Блокър и са някаква добър или не истина? Не, а превара той като не имаха пи. Моя! Лучо! Руска, давай! Руска! Дай! Не мога да се въпи никога си. Не, не, защото има примерно половината се върна. Мах, тръгни! Нагните, тръгни! Айде, бани го! Ай, Жодо, е! За кво, бе, е! История на майка ти! За кво пърка са? За лека фол! Е, бати! 10 картона даде, бе! За нищо, е! Това, бе, какво трябва им играй по лед и да дадат картон като хората, бе! Я почвам, знаеш как да ми не, аз си говоря. На мен нещата не бяха и не мога да нищо. Е, дори не, че бяха играта. Браво, Джапа! Добре, извадиха. Това ли ти свира това отбора, бе? Кара, бе, бе. Дай! Е, бати, на всеки фол, картон даваш! Арда, не към устроята и стоя. Между другото, дълпата ще убие. Трябва ми так! Няма да я бие. Дълпата ще убие. Няма да я бие. Няма да я бие. Няма да я бие. Зелени вали. Еде долу, додал тука. Биля, ти не видях. Биля. Е, виж къде отиде. Какво мисля? Абе, не му не е по-добро. Абе, не му не е по-добро. Опа. Е, утре съм. Браво, Боленски! Браво, Тачет! Браво, Боленски!
Ето кола тетка. Колко минути има още? 15 минути. 15 минути. Е, как техна, бе? Е, браво. Виждите тук. Пред него става. Ама отзад е духа между другото. Е, сега, е, сега. Ама къде? В смисъл, в буса не мога да гледаме хубаво. Поред мен не мога да гледаме хубаво. Не трябва ли?
Няма ли всеки да гърна? Пета, че ти има и да не мога ли може да пусна от тези клуба? Да, да. О, аз съм даже една тениска. Сега да не найте. Аре, че? Слизи, бе! Слизи сам, бе! Рези го, бе, Роска! Нека го отрези, бе! Сине му краката! А, точно е гарнирал, става сериозно. Много е спърт матч. Он е делегата, той... Дай топки, 8 топки не иска на терена. Викам, че лут ли си, бе? Ние не сме в това група, ама поправенето е така. Не знам, то тук на камерата не показва, ама май има още 10 на 15. Аре, карата, карата. Давай на най-бързо. Карата, бе! Не, не може ситуация. Не може. Иди на карта, сега, иди го на. Вие двамата ли сте? Може да бъде. Аха. Опа, аре! Вече с това държение на 0 и една цигара да изпуши да е. Те могат да поддържа с качък 14 метра. Е, фаул има. Крема си загуби капитанската лента, кори ли я, намери ли я? На ръката. А, служи ли, значи? Да, Роско, влизай! Ето е Марко Каз. Малко тя, при майка ли? Почо, дай си да купа. При майка ти им преди. Браво, толкова си преси. Браво! Скандално, бе, стига, бе, това си е чист фал, бе. На кое си рих? Ма гони го това, какво се обяснява, дай му картон, бе! Се обяснява! Как да няма фал? 100% фал. Тъмно е си нещо. Това е крутото. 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 Това е крутото.
Колко е часа, някой има ли поста? Да. 10 минути. Ако са почнали на време, според мен почвате на време. На време почвате. Да. Е, ти учиш към мина през. Ама те не сгора. Никога да дойде, може да си умреш живот. Това ли е доктора? Диме, не бързай! Да. Е, то си штаб без човек. Нормално. Само като чуеш кой е треньора, е достатъчно. Добре, ама... Трябва да. Е, те са юношки, да. Е, ми те юношка, да. За табалата. Браво, взе. Хай. Но той тук сега се залежа, аз съм тук при ванга да подсъдърва. Сашаре дай. Не, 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 не. Иван. Иван, къде се е открещен. Кое? Не, не, не. Не, не, не. Той един път няма към него. Е, ти на мен така ми каза и какво сте нещо по-бързо. Ами да. Не, той може да спе? Да. Ето че как си маха. Да, да знам колко човека. Добре, тат, кой дете ще ти? Дай, дрибал, дрибал, дам. Поздрави бащата. Много поздрави от ванката. Преди. Стига, е, не дей и тук, е, брат. Не се е резидува, брат. Той ги ще е там зад 6. Да, да, гледа. Бутай! Право! Е, как да се сяда? 5 метра е такава. Вика крем, стига, стига си излагаме. Ще си изнервени много. Обърни се, крем, обърни се, на тебе ще я дал. Знаеш, си е досал. Сам, сам! Аре, Васе! Сидиме толкова далече, бе. Аре, крем, влизай! Stop!
А ти що ходиш по? То утре, то е дек 45 години. А карам тебе, папа. Не е дуспал, е момчета. Развикал би. Днеска много ми руши. Смириш. Яко. А ти се заредил, так му сте да те питам. А, аз се презбира, на матч не. Дали ли го? Чакай бе, 40. Първа е бе. Това е начин на тези гарни скоро. Това е новайте. Това е новайте. Е, маска пусна. Дали? Два мъста бе. Как се стъмни, виж кой е нещо. Данамарк, Данамарк! Дай Марк, бута, бута! Хай, Паре, пусти го! Браво, Крем! Давай, влизай навътре! Айде, айде, нищо, пак. Браво, е карал! Браво, нищо. Айде! Айде! Дясно, надясно! Не. Е. Само не е вятър. Добре, не е вятър, че. Не мога да държим всичко. Виж какви компромиси си правя за себе си. Ти кого си казваш, че на мен ми е лесно? А. Как пет бе? Къде ги видя пет бе? Кой е някакъв? Аз не, за него не знам. А, той е си отделен случай, така ли? А. Дай вите! Мале, е, това вече не е работа. Браво, Павле! Аз приключвам.